Фантастичен десерт. Вземете бутер тесто, потопете чашата в брашно. Изрежете кръгове от тестото. Подредете листенца от тестото в чаши. Сложете боровинки в чашите. Изсипете върху боровинките кондензирано мляко. Сложете в тенджера захар. Счупете яйца. Добавете нишесте и разбъркайте. Налейте мляко. Сварете крема, докато се сгъсти. Настържете портокалова кора и разбъркайте крема. Охладете крема за 40 минути. Сложете бананите в тигана с вряща вода. Гответе на пара 4 минути. Извадете клечките за зъби от бананите. Изтискайте сърцевината на бананите в крема. Разбъркайте крема. Сложете крема върху боровинките. Нарежете бутер тестото с ролката. Изрежете кръгчета от тестото. Сложете върху плънката. Подредете цветята от тестото върху тавата. Намажете тестото с яйце. Печете 35 минути. Сложете в чашата кафе. Добавете захар. Разбийте с вода. Разтопете черния шоколад в мляко. Налейте млякото в чашата. Този десерт е обожаван от всички.